Факт 1. Иран днес е държава с над 91 милиона души и е една от най-важните сили в Близкия изток. Факт 2. Това е Ислямска република, в която религиозната и политическата власт са тясно свързани. Факт 3. Иран разполага с огромни нефтени и газови ресурси, но икономиката му остава под силен натиск от санкции и вътрешни кризи. Факт 4. Ядрената програма на страната продължава да е един от най-опасните въпроси в световната политика. Факт 5. Международните инспектори настояват за повече достъп до иранските ядрени обекти и повече проверки. Факт 6. Иран изгражда влияние не само с армията си, а и чрез съюзници и въоръжени групи в Ливан, Ирак и Йемен. Факт 7. В края на февруари и началото на март 2026 напрежението прерасна в открита ескалация между Иран, Израел и Съединените щати. Факт 8. Всеки риск около Ормузския проток се усеща в целия свят, защото засяга енергийните доставки и цените на петрола. Факт 9. Вътре в страната интернетът е силно контролиран, а социалните свободи остават ограничени. Факт 10. Съвременен Иран е едновременно енергийна сила, военен фактор и държава под огромно вътрешно и външно напрежение. И точно затова днешният Иран е ключ към разбирането на целия Близък изток.